Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е експертът по киберсигурност Спас Иванов, управляващ директор на Baseline Cyber Security. Провокирани сме за този разговор от новината за хакнатия американски тръбопровод. Атаката срещу Colonial, така се казва компанията оператор на нефтопровода, спря доставките на нефт по цялото източно крайбрежие на щатите. Сега да видим първо един коментар, който ще ни вкара в темата. След това ще говорим тук в студиото. Президентът Байден заяви, че Русия носи известна отговорност за нападението срещу тръбопровода. Имайки предвид как протече всичко, каква беше реакцията на няколко правителствени агенции и частни компании, които се координираха, за да спрат потока от данни, които отиваха към Русия? Очаквахте ли ситуацията да се развие така и кое ви впечатли в реакцията, която видяхме? Мисля, че до сега реакцията беше добра, но това е нещо, което назрява от известно време. Атаките с софтуер за изнудване стават все по-мащабни, по-чести и по-сложни. И честно казано по-влиятелни от гледна точка на сътресенията, които предизвикаха срещу критично важна инфраструктура. Така че трябва да подобрим защитата си. Сегашната реакция беше добра, но трябва да я надградим и да се готвим за всеобхватен отговор, не само в Съединените щати, но и по света. Как ще изглежда той, особено при различните съюзи? Тук в Австралия имаше множество опити за хакове, някои от тях включваха и чуждестранни играчи. Въпреки, че не е назоваван по име, Китай често е обвиняван за тях. Насочваме вниманието си към чужди правителства, като Китай и Русия, и би трябвало да се фокусираме върху тях. Скорошните атаки SolarWinds и тази срещу Microsoft Exchange показва това. Също така се тревожим и от много национални престъпни групи и криминални играчи. Така че много от тези групи за киберизнудване може да са базирани в Русия, която да не ги преследва, но в същото време са престъпни групи и правят всичко за пари. А и в момента всичко за тях е твърде лесно. Целта е привлекателна, те печелят огромни суми пари, а рисковете са много малки. Трябва да увеличим рисковете за тях и да ги преследваме на всяко ниво. Потенциалните жертви трябва да защитават системите си по-добре, което не е лесна задача, но трябва да го правим. Трябва да се уверим, че можем да прекъснем веригата, включително криптовалутите, които тези престъпници използват. А също и да изградим съюзи и да се борим с това като глобален проблем и да попречим на създаването на безопасни убежища, които някои от престъпниците използват. В момента разходите им са почти нулеви, така че няма причина да спират нападенията. Трябва да засилим натиска срещу тях и единственият начин това да стане е чрез единен отговор. В Съединените щати говорим за броя на агенциите, които реагираха като правоприлагащи органи, финансови и така нататък, което е страхотно. Имаме нужда точно от това, но трябва да си сътрудничим с партньорите в Австралия, проекта 5 очи и всички останали по света, защото това не е местен проблем. И така, Спас Иванов, Baseline Cyber Security, гост в Света бизнес. Здравейте и добре дошли. Какъв е вашия коментар за този последен хак срещу Colonial? Да го кажем по този начин, и друг път сме си оговорили в студиото, не сме изненадани специално ние двамата с вас, тъй като още преди време предвидихме, че такива атаки, които зачестиха в последните години, да го кажем, станаха вече ежедневие. Просто няма да престанат, ами ще стават част от бизнес ежедневието на много големи компании. Тази атака всъщност имаше... Странното при нея всъщност е, че авторите на софтуера, с който се извърши на самата атака, всъщност не участват пряко в изпълнението им. Те просто разработват въпросния код, след което различни групи хакери го използват срещу заплащане. Групата се казва DarkSide, която го разработи. Закупуват от тях въпросния софтуер, след което го разпространяват, криптират жертвите си, т.е. буквално ги принуждават да спрат работа, тъй като заключват всички файлове в които на тяхно разположение. И по този начин, след което ги изнудват за пари, естествено в криптовалута. Това, което е интересното в случая, както казах, е, че производителя на самия софтуер не участва пряко в атаката, но пък от друга страна показва нещо толкова важно, както е Colonial в случая, как липсват при тях елементарни средства за защита, след като са допуснали толкова масирано криптиране на информацията и толкова трудно се възстановява след това. Вече минаха 3 или 4 дни, загубите се изчисляват в милиони на часове. Сами мога да си представите, че каквито и да било мерки за противодействие, които предварително биха били
взети, биха стрували стотици пъти по-малко, отколкото това, което в момента трябва да справи компанията като финансов резултат от кибератаката. Могли така, са да вземат предварително мерки? Смятате, разбира се, винаги е могло да се вземат предварително мерки. Дали тези мерки ще дадат 100% гаранция? Разбира се, че не. Но при всички положения биха могли да направят компанията малко по-устойчива в щатите. Не случайно се говори една много особена дума, има резилиенс, иначе казвам устойчивост. Не е въпросът дали ще бъдеш хакнат или не, въпросът е само кога. А след като се случи обаче такова събитие, колко бързо можеш да се възстановиш към нормалната си работа. То това е основната идея. Иначе ако тръгнем по тази спирала, никога да не можем да бъдем хакнати, означава никога да не работим с IT технологии, с системи като цяло. Тъй като няма система, която не може да бъде компрометирана. До сега поне не е измислена такава. Защото това е с размерите на мащабен терористичен акт, нали? Спират доставките по цялото източно крайбрежие на нефт, цената на петрола скочи по борсата. Точно така. Представете си ефекта на сигурно десетки или стотици самоубийствени атентати. Всъщност няма да е такъв ефект да произведе финансово, както една такава кибератака, извършена абсолютно дистанционно, тихо, мирно, без много шум. И в крайна сметка тази компания отказва да плати въпросния откуп, което е съвсем логично, тъй като финансира пряко киберпрестъпността и това е нарушение на щатските закони поради ред причини. Сега ще трябва да се бори с последствията на собствената си политика да не вземе предварително адекватни мерки. А такива мерки трябва да се взимат. Мисля, не само там, разбира се, и тук в България. Това не е много по-различно. Пари ли са основната цел при такива атаки или тук има и геополитика намесена и политика? Значи групата, която направи изявление няколко дни след всъщност вчера, направи изявление, че всъщност от тук нататък започва да прави стриктно ревю на всички потенциални жертви на нейния софтуер, за да не създава неудобство и социално напрежение. Тъй като те са облечени отдавна въпросната групировка в някакъв ореол на Робин Худ, тъй като дарява част от парите, които взима на различни благотворителни организации, подпомага бедни, подпомага инвалиди и така нататък. Така че те имат някакъв такъв много особено разбиране и не искат да бъдат свързани с нито една държава и нито едно правителство. Но от друга страна те официално заявяват, че не атакуват и никога няма да атакуват бившите страни от източния блок в Европа и Русия, което всъщност навежда много анализатори на мнението, че те са всъщност геостратегически свързани по-скоро към орбитата на Русия. Но доказателства на този етап няма. И тъп, като се замисли, човек не е нужно самата държава да действа чрез тях. Достатъчно е просто да не ги гони, да не ги преследва. Да, то абсолютно. Знае, че те са там, не ги закачат, те си правят каквото си искат. Значи и в Русия, и в САЩ, и в Китай има действащи различни видове такива групи, хакинг групи, които в интерес наистина са толкова добре организирани, че специално тази виновна за последния хак, който в момента дискутираме, включително има Helpdesk система, в която вие може като пострадал клиент да се обадите на телефон, на мейл и да си говорите с оператор, жив човек и да преговаряте съответно за цена за вашия откуп, срещу колко пари биха могли да ви върнат данните, което показва една степен на организираност истински бизнес модел от начало до края. Тоест по нищо не се различава от една нормално действаща компания, с тази разлика, че те действат в поле, което е силно незаконно, да го кажем най-малко незаконно. Така че такива групи, за съжаление, не са изключение. Водещите групи, които организират в общи линии, пишат такъв софтуер, с който се атакуват пък последствия компании, са организирани точно по този начин, като една голяма корпорация, с различни нива на иерархия, с разработчици, с тестери, с customer relation, с всичко, какво сме свикнали да виждаме в един нормален, светъл бизнес. Странно е това, да? Няма да питам това ли е бъдещето и това ли ни очаква, защото то вече е настояще. То е настояще, да. В интерес на истината. В видеото, което пуснах преди да си говорим, експерта каза, че трябва да се готвим за всеобхватен отговор. Точно така. Това звучи много пожелателно. Какво се съдържа в него всъщност? Какъв би могъл да бъде това всеобхватен отговор? Защото заплахата е глобална. Всеобхватният отговор, който между другото се дискутира от много време и на територията на Европейския съюз, тъй като щатите, за щастие или съжаление, са години напред от гледна точка на киберзащитата сравнение с Европа. Но въпреки това виждате какви неща става. Те са много по-атакувани. Те са много по-атакувани, да, факт. В Европейския съюз, благодарение на това, че е фрагментиран на различни езици, различни държави, различни култури, за хакерите малко по-трудно да се ориентират, включително къде, какво да атакуват и така нататък. Но, разбира се, всеобхватният отговор означава да се наложат минимални стандарти за сигурност на всички съществени оператори, всички значими
за обществото, оператори, бизнес оператори говоря. Независимо ли става въпрос за доставка на газ, дали става въпрос за рентакар компания или компания, която ви превозва от единия бряг до другия самолет. Има голямо значение за каква компания става дума, защото понякога става дума за стратегическа инфраструктура, свързана с национална сигурност и така нататък. Стратегическата инфраструктура, стратегическите компании със сигурност, но там насетне, буквално като пирамидална структура, тези компании имат доставчици, тези компании имат поддоставчици съответно. Много бизнеси са свързани пряко с тези инфраструктурни проекти или значими за инфраструктурата бизнеси. И всъщност се получава точно така, както се получи с големия хак срещу агенциите американските през изминалата година, когато беше пострадал един от техните доставчици. Всъщност през него успяха да хакнат стотици хиляди бизнеси, само в САЩ. Тоест не можем да наложим само на върха на пирамидата на няколко 10, 15 или 20 или 2000 компании, да кажем, вие тук ще спазвате някакви изключително строги стандарти за киберсигурност. За сметка на това всички останали са освободени от това задължение, тъй като те на един или друг етап се срещат помежду си, на един или друг етап са в симбиоза, така че те да могат да работят. Независимо дали с платформата на доставчиците. По принцип означава, че жертвата е обречена винаги да бъде жертва. Точно така. Така наречени supply chain attack или атакува се винаги най-слабото звено. Когато една компания е добре защитена, не има лошо защитени доставчици, а такова се лошо защитен доставчик, през него се добива достъп вече до инфраструктурата на изключително добре защитена компания, която навън, отвън би изглеждала като крепост непрезиваема, от една страна. От друга страна, един, както казах, доставчик на услуги, който има слаба защита сравнително и не е проверяван и не е подлежи на такива калкулации и стандарти, би могло да бъде лесно стъпало към изключително неприятен хак. Аз ще дам един друг пример. Миналата година имаше известен случай, в който казино в Лас-Вегас беше хакнато през термометър за аквариум, който беше свързан в интернет, за да може да гледа фирмата, която поддържа, да гледа водата на рибките, които съответно... Това като сценарий на филм. Не е сценарий на филм. Всъщност това е едно устройство, което има интерфейс в интернет. След като има интерфейс в интернет, слабо защитена комуникация, слабо защитени юзернейм и парола, хакерите са се добрали до него, оттам нататък добиват достъп до вътрешната мрежа и започват да вършат месеци наред, без никой да ги разбере. И в крайна сметка се оказа, че казиното трябва да плаща откуп по същия начин, с заключени файлове и всичко останало. Така че не е някакъв сценарий научно популярен филм. Всичко, както казаха самите Dark Side, опира до пари. Не искаме да правим пари, нищо друго. Не ни интересуват геополитически проекти, не ни интересува някакви скандали да предизвикваме и така нататък. Просто искаме да правим пари, нищо друго. Така че в този бизнес модел от една страна е достоен за уважение, или говорим, ако го извадим от контекста на реалната работа, която се върши, от друга страна, сами виждате, че те няма да спрат. Киберпрестъпниците стават все повече и все по-добре финансово обезпечени. Машината веднъж задействана, вече от тук нататък няма спиране. Единственият отговор, който господина, на който ми видях името в репортажа, говори, е всъщност да има в страната, в случая в САЩ, за това говореше специално, да има наистина много строги мерки за сигурност, налагани на повсеместно бизнесите в държавата. Иначе няма как да се случи. При нас ситуацията специално в България не е много по-различна, да го кажем по този начин. Не, много меко го казвате. Да, не е много по-различна. Жертви на такива кибератаки, киберизнудване има буквално ежедневно. За щастие или съжаление, те не са публично известни, тъй като няма по някаква причина все още е закон, който да кара жертвите на такъв тип тероризъм, буквално бих могъл да го нарека, да ги докладват, това да е публична информация. Но в САЩ това е тяхно задължение, особено в компаниите са големи и са публични, те трябва да докладват задължително всеки киберинцидент, така че акционерите им да се запознат с кое работа. Нашата страна това не е така. А мерките за сигурност, които има на държавно ниво и на бизнес ниво, са изостанали са близо декада. Понеже говорите за държавно ниво и за бизнес ниво, кое е по-важно? Трябва ли да има някакъв... Винаги съм се чудил кой би трябвало да организира защитата от такова нещо. Дали бизнесът трябва сам да се пази или може да има някакъв център, такъв изчислителен, който да отвръща на удара. Като цяло, ако мога да използвам, да го перефразирам, хорото трябва да го поведе държавата, тъй като тя задава тона на бизнес етикета и на бизнес културата в дадена територия, в случая България. Трябва да го поведе тя и тя трябва да бъде пример, най-малкото, което е със собствените си инфраструктури, които тя управлява и със създаването на правила, с които да се съобразяват абсолютно всички, а не за едни да има, за други да няма правила.
В много европейски държави това е решено с различни видове публично-частни партньорства, тъй като, да речем, държави като Чехия, Германия, Унгария, Гърция включително са осъзнали отдавна, че не могат техните държавни органи да са на една нога, да се конкурират с частния бизнес от гледна точка на заплати и на кадри. Поради тази причина, вместо да изпадат в излишна конкуренция, да се залъгват, че работят, те просто аутсорсват тези услуги, свързани с сигурността на хора, които могат, хора, които знаят. Това, което се прави в България, едва през последните 2 години, 3, най-много. И, за съжаление, има сигурно под 1% успеваемост. Под 1% имам правит, под 1% от държавните органи и компаниите, които не могат да си позволят такъв екип, а те повечето не могат да си позволят такъв екип за киберспециалисти, свързани с киберсигурността, аутсорсват и се решават да аутсорсват тази дейност навън. Това е големия проблем. Първо, не е уредено законово. Абсолютно не е ясно е това дали е окей или не е окей. От една страна, второто, което има един консерватизъм, който е граничи с глупост, да го кажем по този начин, тъй като аз го виждам в ежедневната работа с нашите клиенти, с техните проблеми. Те няма как да ги решат сами. Ако нямат чужда помощ, ако нямат външна помощ, ако нямат фокусираното познание на хора, които се занимават само с киберсигурност, на аналистите, с които работим заедно, те са обречени на практика. Но въпреки това, повечето от компаниите взимат решение едва след като претърпят инцидент. И то значителен. Допреди това, ценно, че тази като заговорихте тази за клиенти и за бизнес, дайте малко ключови данни. Key Performance Indicators, както се казва. Възвръщаемост на инвестицията от киберсигурност, как изглежда? В редица държави, които ни водят значително, може би с векове, от гледна точка на бизнес култура и на успехи в това начинание, разходите за киберсигурност се наричат инвестиции. И още се казва, че при тях се счита, че всеки разход за киберсигурност всъщност позволява на компанията да остане по-дълго на пазара. При нас, в нашата държава, това се разглежда като чиста форма хвърляне на пари на вятъра все още и като някакъв разход, който трябва да се направи, защото трябва да се направи, без да се вниква в естеството за какво се харчат парите. Много често се получава така, че компаниите купуват повече, отколкото им трябва, или пък по-лошия вариант, по-малко, отколкото им трябва, тъй като нямат фокус. Аз ще дам един друг пример. В САЩ, включително част от индексите на високотехнологичните компании, тези, които се търгуват на NASDAQ и така нататък, се образува от парите и бюджетите, които харчат за киберсигурност. Колкото повече харчат натам, колкото по-добре са структурирани от гледна точка на различни тимове, които противодействат на киберпрестъпността и специално на киберзаплахите, толкова по-добре са търгувани техните акции. При нас, представете си къде сме ние в момента. Имайте предвид, че повечето от тези, специално тази компания, ще нарека компания в кавички, разбира се, тази групировка DarkSide, тя атакува компаниите, листните на NASDAQ. Нищо друго. Краде данни от една и ги продава на друга. За да може, съответно, другата да вземе конкурентно предимство срещу съответното заплащане. Това си е чиста проба спекула, пазарна спекула, разбира се. Има съответните регулатори в САЩ, които доста добре се правят с тази част специално на пазарните принципи, но при нас, при тази несигурност, при тази политическа обстановка, при тази непостоянност от гледна точка на каквато и да била политика, си представете къде сме ние. Просто нямаме в момента никаква визия как да поддържаме киберсигурността в държавата. Ако сега някой от тези групировки таргетира, заявявам го съвсем отговорно, ако някой таргетира българската държава и българското управление, аз ви казвам, ще ни докарат до положение, в което да спрем напълно. Ще ни върнат в детската градина. Буквално ще ни върнат на тетрадките и на тефтерите. Аз не се шегувам. Да. Това е факт. И не е въпросът тук, други чух какви ли не изказвания. Чувал всъщност какви ли не изказвания, че те хората имали бекъпи, имали тук, ще ли да възстановяват, така нататък. Тази компания, която управлява милиарди, дали няма бекъпи според вас? Предполагам, че има. Аз съм сигурен, че има. Изпратихте ни едни графики, едни картинки, колегите, ако обичат да ги покажат, да обясним какво се вижда на тях. Значи това е мейл, с който групировката DarkSide призовава, в случая става просто мисля, че за Комацо. Предлага на конкурентна Комацо, това е на компания, която да, се много занимава. Много е дребно, не се чете, но вие ще ни го разкажете. Да, която всъщност се занимава с тежко машиностроене и минна индустрия. Предлагат на друга тяхна компания конкурент, не се вижда точно коя е по снимките.
а тъй като е заличена информацията се е умишлено, да предоставят всички данни за техните служители, за техните клиенти, на комато имам предвид, за техните бъдещи планове, съответно баланси и по този начин биха могли да манипулират, съответно, пише в самия имейл, пише, да манипулират техните борсови акции. Предложението съответно си има линк към кой да се свържат конкретните хора и да си договарят цена, за която да придобият тази информация. А това какво? Това е списък с жертвите на различните видове, структурирани по индустрии, големи компании, които са всичките листвани на NASDAQ, всичките са част от глобалните компании, които са водещи лидери в своя сектор, които са били хакнати и техните данни са били изтекли от някои от хакинг групировките в последните 12 месеца. Да, е тази торта е интересна. Синята зона показва Съединените щати. Не? Синята зона показва Съединените щати, тъй като се оказва, че англоговорящите държави, англоязичните държави са най-интересен таргет, най-интересна цел, поради няколко причини. Първо са най-добре финансово обезпечени. Второто, което е при тях, има нещо, което при нас го няма. То се нарича Cyber Insurance. Тоест, дори станете жертва на такова киберсъбитие и да се наложи да платите откуп, много вероятно, ако имате правилната застраховка, вашия застраховател да поеме разходите. Тоест там нещата стават съвсем бързо и лесно. А ако тръгнем по тази спирала, не напразно са сложени в този кръг точно тези страни. А това е графика, която показва всъщност кои са най-успешните групи в областта на киберсигурността. Тази, която дискутираме в момента, е третата най-успешна. Тя се вижда в Dark Side, на третия стълб отгоре надолу, която в момента е компрометирана по спомен. Тия са не в областта на киберсигурността, а в областта на киберпрестъпността. Да. Тези са всъщност истинските киберпрестъпници. Като водещите от тях, смисъл, забележете, че разликата между примерно 6-то и първото място е почти двойно повече. А кои са на първо място? Не мога да видя в момента от тук. Да, не се чете. Не се чете. Но като цяло, предполагам, че ако зрителите го видят на цял екран, просто ми изкочи името от такъв. Престъпна група. Престъпна група, която в крайна сметка оперира на всеки вид пазар. Ма по какво са измерени като големина? По пари, които са спечелили от престъпления или как? Като загубите, които са нанесли. Като загуби, които загуби, са нанесли. Които са нанесли. Като забележете, че първата и втората групировка нямат абсолютно никакви скрупули да атакуват нефинансови организации, да атакуват болници, училища, университети, държавни организации и да спират на практика цели държави, да не работят или цели сектори от тях. Това какво е, господин Иванов? Това всъщност са конкретни, отново посочени по съответните киберпрестъпни групи, всяка една отделена от един свят, кое е нейния най-значимите хакове, които са направили, да. Най-значимите успехи, да го кажем по този начин. Hall of Fame, както бих го казали. Да, зала на славата. Залата на славата. Респективно, колкото по-голям е този Hall of Fame, тази информация циркулира в Darknet, респективно толкова повече нейните инструменти стават скъпоструващи, и хакерите, които разполагат с тях, започват да плащат повече пари. От всичко, което казвате до момента, аз останам с впечатлението, че всъщност ние нямаме полезен ход, освен да наливаме пари в киберсигурност. И това не ни гарантира нищо. Да речем, че по-скоро трябва да повишаваме степента на устойчивост спрямо кибератаките, които имаме бавно и постепенно. Тъй като няма киберсигурността не е пътуване, не е крайна цел, да го кажем така. Няма... Защото технологията винаги се развива и тия намират винаги вратички да атакуват през тях. И по време на пандемията и след като пандемията приключи, това, което виждаме да се случва, е, че компаниите, които успяха да просъществуват и да увеличат оборотите си, говоря в световен мащаб, да останат на пазара, да останат на същите, дори на по-високи нива, все са компании, случайно или не, които имат сериозни инвестиции в киберсигурност. Тези компании, за които примерно се грижим и ние за тяхната сигурност и наблюдаваме в реално време, искам да ви кажа, че по време на COVID, пандемията, работата от къщи, имаше неописуемо количество повече проблеми, отколкото по принцип в нормално време, мирно време. Хакерите и те скучаят. Ами, пандемията. В момента, в който си пуснал от своите служители, защото то стана много бързо, всичко стана много изведнъж. В момента, който си ги пуснал без преди това да ги обучиш, без преди това да им належ в главите какво трябва, какво не трябва да правя. Дал си им пълно устройство, закачил си ги към Wi-Fi вкъщи и си им казвал работете. Да, ама не, както се казваше известен журналист, не е толкова просто, тъй като в момента, в който той се озове в домашна среда, почва да прави глупости. Не използва компютъра си за играчка, използва компютъра си за куп неща, които по принцип на работа не са му разрешени, защото се преценява, че я ще го хване някоя репортинг система, че е влизал там и там и там, или пък ще го види колегата му зад гърба. В момента, в който се прибраха вкъщи, започнаха да правят чудеса. И тези чудеса, в крайна сметка, те са свързани към VPN с въпросната инфраструктура на техния работодател. Реално погледно, все едно са в тяхната инфраструктура.
просто стоят до вкъщи. И започнаха... Ролята на термометъра в аквариума. Буквално. И започнаха да... И започнаха... Това е буквално като лакмус, гледаш как се променя в зависимост от това колко повече хора излизат в хоум офис, толкова повече проблемите, заплахите, алармите, които се получават при нас, зачестяват. Така че това е идеята. Обучение на хората. Обучение на хората. Винаги в крак с мерките за киберсигурност, а не 10 години назад, както прави нашата любима държава. И внимателно планиране на вътрешни правила, политики и процедури, които в крайна сметка да са ясни, ако се случи киберинцидент, кое след кое следва, какво, кое след кое трябва да бъде предприето, за да се върне компанията в нормален оперативен режим. Това е големият проблем, че ние не знаем как да се върне към оперативен режим. Ако повечето българските бизнеси, не ние, извинявайте, ако се претърпи такъв сериозен инцидент, както се претърпяли Колониал, те нямат представа дори откъде да започнат. Добре, тема за размисъл. Тук слагаме точката. Благодаря много за анализа и за коментара, който направихте. Пазете се, бъдете здрав, желая успех. Благодаря. Да, Спас Иванов. Baseline Cyber Security се казва компанията, която той управлява. Гост за студиото на Света Бизнес. Сега за финал съвсем набързо ви пускам да видите какви хубави 3D къщи може да строи една компания.